Здравейте! Сега ще ви покажа най-новото от нас, плетената къща. В момента се намираме на терасата, която е с прекрасна гледка към Вековна гора. Нея виждаме волейболното игрище, басейна, който все още не е пълен с вода, езерцето, хобит къщурката, батут, пясъчник. Самата тераса е 15 квадрата, с място за хранене, с диванче за почивка, с оборудван кът за приготвяне на храна, телевизор. Нека да влезем вътре и в къщата. Влизаме в един коридор, който може да влезе в двете стаи. Банята е туалетната. Нека ви първо покажа туалетната и банята. Тя е с дървен пот. Сега ще ви покажа едната тройна стая. Това е едната тройна стая. Едно двойно легло и едно единично. Отново имаме голям телевизор. Огледало, отоплителна печка. Тук има хавли, чаршафи допълнително. Напълно достатъчно за една пълноценна почивка. Сега влизаме във втората стая. Тя е по-различна. С голям прозорец, с хубав изглед, с легло на два етажа, отгоре единично, отдолу е двойно, отново с телевизор, с интересно осветление цялата къща. Къщата е строена 30-те години, с цел стопанска постройка. Съхранение на сено, фуражи. Но аз реших да я възстановя, като ви предам малко така, малко по-различен облик. Оставих външната фасада непроменена. Се опитах да запазя възможно най-много от нея. Ето може да я видите от тук. И вътре просто я направих достатъчно комфортна за престоят на нашите гости. Ами това е от нас. Заповядайте.